Hello! Follow along to get used to Bulgarian possessive pronouns like English its or his. Притежавам, a verb meaning I own, I have it on my rights. It is mine, I own it, аз притежавам. Илон Мъск притежава много компании. Той е собственик на SpaceX, на Twitter, на PayPal и други компании. Негов, his, when the object is masculine in grammatical sense of the gender. Негов компютър. Негова компания. Негово дете. Негово жилище. Негови, плурал. Негови компании. Негови. Какво може да бъде? Something plural. Негови деца. Each of them has a definite form, like something, for example, is subject in the sentence, so it should be definite. Негов, неговият. Негова, неговата. Негово, неговото. Негови, неговите. When the owner is a man, like Elon Musk or Bill Gates, or a word from grammatical masculine or neutral gender. For example, this word should ends in consonant. Computer, камион, стол, and or neutral, ending on e or o. The sun, for example, is neutral. Слънце, kid, дете, boy and girl, момче, момиче. So then we will use негов. It belongs to him or to it. It corresponds to his, its in English for unanimated objects. Often it refers to a part of that object. The truck is big, its trailer is big. The sun was so bright, its rays blinded me. Now put the correct негово, негов, негова or негови. Компания, фирма, семейство, деца, адвокат. Компанията на Илон Мъск. Неговата компания. Фирмата на Бил Гейтс. Неговата фирма. Семейството на Джон. Неговото семейство. Децата на Стивън. На Стефан. Неговите деца. Адвокатът на Макрон. Неговият адвокат. Let's see the written forms with the final letters for each gender. Я, for feminine.
O. Деца is irregular plural for едно дете. Много деца. Неговите деца. Неговият адвокат. Or let's make the plurals for all of these words. For example, компания, компании. Неговите компании. Фирма, фирми. Неговите фирми. Семейство, семейства. Неговите семейства. Адвокат, адвокати. Неговите адвокати. Repeat after me. Неговата компания. Неговите компании. Неговата фирма. Неговите фирми. Неговото семейство. Неговите семейства. Неговите деца. Неговото дете. Едно дете. Неговият адвокат. Неговите адвокати. Сега да видим Кристофор Колумб. Кристофор Колумб открива Куба и Америка. Той пътува с кораб. Това е кораб. Един кораб. Много кораби. Много кораби. 3 кораба. Нина, Пинта и Санта Мария. Кристофор Колумб открива. Той е откривател. Той прави откритие на Америка. Кристофор Колумб пътува от Португалия до остров Куба. Експедиция. Expedition. Кораб. Кораби. Пътуване. Traveling. Travel. Откритие. Discovery. Откритие. Discovery. We see a, it means neutral. Експедиция. Feminine. Let's try. Да опитаме. Неговата експедиция. Неговото пътуване. Неговото откритие. Неговите, plural, неговите кораби. Неговият кораб. And now we can see the answers. Неговата експедиция. Неговият кораб. Неговите кораби. Неговото пътуване. Неговото откритие. Какво е неговото откритие? Америка. Кой е неговият кораб? Санта Мария. Кои са неговите кораби? Нина, Пинта и Санта Мария. През коя година се случва неговата експедиция? През 1400 и някоя си. И така. We end. Довиждане. Това бяха притежателните местоимения негов, негова.